Ваше Величество! Огледало! Огледало! Намерете ми огледало! Намерете огледало! Пълен идиот. Създава ми само неприятности. Ти си мъртва. Разбрали? Ако пак те видя, си мъртва. Веднага прекрати войната, иначе ще те разгромят и ще изгубиш кралството. Разбрали? Ще превзема кралството. После ще дойда за теб, зла вещице. Троловете напредват все повече. Опустошават кралството. Това е ужасна катастрофа. Троловете не са достатъчно силни да завладеят цялото кралство. Кой ще ги спре? Щом никой не иска да го каже, аз ще го направя. Къде е Уендъл, когато се нуждаем от него? Къде? Длъжен е да прояви нечувана смелост преди коронацията. Ето, че сме в разгара на кризата и той избяга. Той не е достоен за крал. Напиши го. Напиши го. Хайде, напиши го! Господа, простете. Нося ужасна новина. Какво има? Конят на Виконт Лански се върна от гората без сездач. Господа, не ни остава друг избор. Трябва да приемем военна помощ от останалите кралства, за да предпазим народа си. Цената на тяхната помощ е много висока. Четвъртото кралство ще бъде разделено на части и ще бъде управлявано от съвета на 9-те кралства за неопределен срок, а Уендъл ще се прости завинаги с възможността да се възкачи на трона. Не! Не! Няма да приема. Подготвям тази коронация от 3 години и половина. Забрави коронацията, лорд Рупърт! Трябва да се откажем от суверенитета си или ще изгубим всичко. Вирджиния, това е ужасно недоразумение. Бочо, прибираме се у дома. Не го правете. Мястото ни не е тук. Не. В каквато и каша да си се забъркал, няма нищо общо с нас. Моля те, не плачи. Каквото и да кажеш, няма да си променя решението. Това е моят дом. Не е моят, Тони. И не може да си отидеш, докато си мой слуга. Добре, нека да си изясним, ваше куческо величество. Не съм ти слуга. Каза ли му? Да. Почти. Какъв смисъл? Ами, съгласих се да го представлявам. Вирджиния! Съмнявам се, че е убил някого. Така искаш да си мислиш. Онова момиче е мъртво. Можеше да бъдеш ти. Той е вълк. Това е в природата им. Първите ти разумни думи, Антони. Огледалото е в нас. Можем да се приберем по всяко време. Да го направим сега. Да си отидем преди да са ни превърнали в огромни прасета, да са ни нападнали таласа ми или да ни е споходило друго нещастие. Не отивам никъде без да се опитам да му помогна. Как? Помогни ми да го скрия под сеното. Никога не си била толкова упорита. Той те научи на това, нали? Все някой трябваше, нали? Какво си облякла? Нямах избор. Трябва. Вирджиния, не познаваш местните закони. Изобщо не разбираш от право. Може би аз трябва да го защитавам. Извинявай, кой те отърва от глобата за паркиране? Кой взе снимката от счупения паркометър? Става дума за убийство. Правосъдието е едно и също.
Лошо, много лошо. Ще изгубим верни адвокати. Заседателите са предубедени срещу мен. Точно това не искам да чувам. Негативно мислене. Заседателите могат да бъдат убедени. Само трябва... О, Боже! Всички да станат за почитаемия съдия. Не ми е приятно да осъдя този вълк на смърт за ужасното престъпление. Възразявам, господин съдия. Не са представени улики. Така ли? Добре. Тогава да разгледаме делото. Дами и господа съдебни заседатели. Овце и овни. Преди днес да напуснете съдебната зала, аз не само ще докажа, че клиентът ми е невинен без никакво съмнение, но ще разкрия и истинския убиец. Чаша чай с лимон и парче от пая на Рози Пип. Благодаря. Вижте този беден човек пред вас. Нима е вълк? Не. Но той е непознат. А непознат е равносилно на вълк. А вълк е равносилно на убиец. Нима твърдите това? Много добре. Да пристъпим към присъдата. Господин съдия, те първа започвам. Ще призова първия си свидетел. Уилфред Пип. Видели сте клиентът ми да бяга от место престъплението? Ясно като бял ден. Беше той. Не бях аз. Той е. Господин Пип, Изгорете го! бихте ли прочели това? Разбира се. Пише: влизането забранено. Благодаря. Господин Пип, можете ли да го прочитате сега? Твърдите, че от същото разстояние сте видели клиентът ми да бяга от место престъплението. Съгласно решение на Селския съвет номер 714Б.21А. Нямам повече въпроси. За Бога! Трябва някак да му помогнем. Той е вълк. Какво очакваш? Сторил е това, което предположих, че ще направи. Вирджиния му вярва. А аз вярвам на Вирджиния. Каквото и да кажеш, няма да му помогна. До вечера искаш ли да ядеш? Госпожице Пип, с какво се занимавате? Аз съм овчарка. Овчарка или изкусителка? Изкусителка, разбира се. Аз съм почтенно момиче. Вълкът дойде при нас и се опита да ни опипа. Показа ни опашката си. Лъже! Предизвикаха ме. Провокирали са те какво? Към нищо, но се опитаха. Госпожице Пип, подозирам, че с Сали Пип сте били най-лесните момичета в селото. Така ли е? Нима намеквате, че невинно момиче от селото би могло да целуне мъж преди сватбата? Много повече от това, господин съдия. Изпитвате търпението ми. Малко остава да се озовете на кладата с този долен убиец вълк. Заедно с него. Какво надушваш? Само от твоята миризма. Не се стараеш. Хайде, подуши. Я ти застани на 4 лапи и души. Тук мирише предимно на крака и на фекалия, ако не ти е хрумвало. Улавиш ли миризма? Има стотици миризми. Да, но само велик принц като теб би могъл да различи специалната миризма, която търсим. Нали? Правилно. Браво! Да вървим! Как бихте описали Сали Пип? Възразявам. Сали? Много сладка, сочна и приятна. Без съмнение, апетитна хапка. Достатъчно, за да я изядете. Да. Какво?
Не. Не. Не исках да го кажа. Нима твърдите, че си го е търсила? Молеше ме. Умоляваше ме. Не. Просто някои девойки се държат много предизвикателно. За вълка това е все едно да сложиш сочна пържола пред гладен човек. Значи така. Не, нямах това предвид. Извъртате всичко, което кажа. Страда от предменструален синдром. Предменструален, точно така. В нощта преди убийството е имало инцидент в курника, завършил с смъртта на 10 кокошки. Имате ли нещо общо? Не, сър. Не сте убили кокошките? Не, сър. И не сте приближавали курника? Разбира се, сър. Тогава как ще обясните това? Парче от ризата ви намерено в курника на семейство Пип. Как ще го обясните? Кокошките ли? Нека да помисля. Да. Възможно е да съм изял всичките. А после сте убили Сали Пип. Няколко бутчета не ме правят убиец. Да, изядох кокошките, но не съм докосвал момичето към носе. А защо излагахте? Да, защо излага? Ако бях признал за кокошките, щяхте да решите, че съм посегнал и на момичето. Точно това си мислим. Не съм го направил, Вирджиния. Разбира се, че не. Той не го е направил. Но щом той не е убил Сали Пип, кой го е извършил тогава? Кой? Аз самата непрекъснато се питам. Настъпи моментът да посоча с пръст истинския убиец. Защото с нощи друг човек се разхождаше преоблечен като вълк. Да! Човекът с вълчата маска е истинският убиец. И този падал престъпник трябва да застане на подсъдимата скамейка. Честа да играе вълк на ежегодния ни панаир винаги се пада на безупречен член на нашето общество. Не ме интересува. Дайте ми негодника, за да го разпитам и ви гарантирам, че ще пипнем убиеца. Тази чест се падна на мен. Миналата седмица имах удоволствието да я приема. Ужасно съжалявам, господин съдия. Хамбарът на Пип. Почакай. Бил съм тук. Знам за кладенеца. От тук е дошла. Била е тук преди да бъде убита. Надушвам я. Добре. Съдебни заседатели, чухте показанията, повечето от които абсурдни. Само някой. Тези от вас, които го намират за невинен, да минат в лявата кошара. Тези от вас, които знаят, че е виновен, да минат в дясната. Дясната е пълна с храна. Пълна с храна. Циганката беше права. Мъртво момиче, изгорен вълк. Какво като Сали е дошла от тук? Не знам какво очакваш да откриеш. Кладенецът? Някой унищожил кладенеца. Кой? Тихо. Долавям нова миризма. Май тук има нещо важно. След единодушно решение ви обявявам за виновен в убийство. Не. Осъждам ви да бъдете изгорен на клада. Да го направим преди конкурса за най-добър кекс. Не е справедливо! Не е справедливо! Вълчо! Не! Чакайте! Чакайте малко! Не можете да го направите! Процесът не беше справедлив. Вирджиния, искам да ме запомниш само с добро.
Струва ми се редно роднините да го направят. Аз ще го изгоря! Не можете. Спрете! Спрете! Стига! Спрете! Вълкът не е убил Сали Пип. Ще го докажа. Заблуждава ви! Не! Чуйте ме. Семейство Пип ви мами от години. Имат си вълшебен кладенец. Отклонили са водата, за да няма за вас. Лъже! След като Сали изгуби над преварата, тя унищожила кладенеца. Разбрал си какво е направила, последвал си я на полето и си я убил. Не знам за какво говориш. Нямаме вълшебен кладенец. Защо те винаги печелят състезанията? Защо храната им е по-добра от вашата? Аз му вярвам. Пип ни мамят много от отдавна. Къде е доказателството, че аз съм убил Сали? Да, хайде, докажи го. Къде ти е пълтото, Уилфред? Онова, с което беше вчера. Това е пълтото на Уил. Кръв! Горката Сали не е викала, че има вълк. Зовяла е твоето име. Уилф! Уилф! Тя развали кладенеца. Малката никаквица. Унищожи магията. Убил си нашата Сали. Ще те удуша. Приятели, как бих могъл да ви се отблагодаря? Спасихте ми кожата. Благодаря, друже. Дължа ти голям кокъл. Не се радвам, че си с нас. Отвръщаваш ме. Защо трябваше да те спасявам? От сега нататък сме приятели за цял живот. Вирджиния, каква съдебна драма! Значи, вече си излекуван? Напълно. Пак съм си аз. Честно казано, не помня много, но знам, че рискувахте живота си за мен. Да. Беше невероятно, много драматично. Какво? Къде е каруцата? И огледалото? Синът ми Джон кара прасетата на пазара. Тръгна преди няколко часа. По кой път? И колко далеч? Не бива да тръгвате пеша. Беше ли ви приятен престоят в нашето село? Не съвсем. Не мога да се сетя на кого ми прилича това куче. Нека предположа. Принц Уендъл, твоят владетел. Принц Уендъл? Не ставай глупав. На едно кутре, което кръстих Балхарчо. На това ми прилича. Прекрасно, Балхарчо. Да си вървим. Един идиот ми е напълно достатъчен. Да тръгваме. Няма ли да си пожелаете нещо? Направи го вместо нас. Май в кладенеца отново има вода. Какво щастие! Чуйте ме! Чуйте ме! Водата се върна! Най-сетне съм пълен идиот! Пълен! Задайте си следните въпроси. Често ли прикривате емоциите си? Правите много за другите, но не сте удовлетворени? Всеки ден, по всякакъв начин, ставам нов и по-добър човек. Последна страница от последната глава на последната книга. Вече напълно разбирам жените.
Усъвършенствах техниката да не я гледам постоянно. Много е трудно, но мисля, че успявам. Слушвам се в емоциите си и съм в хармония със себе си. Чакай, не съм довършил страницата. Върни. Вече не изплезвам език, когато тя се приближи. Превърнах се в нов човек и скоро тя ще бъде моя. Как да се оженим за жената на мечтите ни? Къде се намираме? В най-романтичния град в Деветте кралства, градът на целувките, където всеки се влюбва. Съдбата ни доведе тук. Мечтай си. Ще видим. Все пак сме дошли за огледалото. Здравейте! Търся ви цял ден. Очакват ви любов и щастие. Мисля, че грешиш, миличка. Татко, Голяма любов и богатство още преди денят да е свършил. И кой ще спечели парите? Аурата ви е неясна. Дай ми няколко жълтици. Неясна аура. Какво правиш? Много си ме кушава. Мека, нежна, апетитна. Ако погледнете натам, ще намерите това, което търсите. Довиждане! Вижте, това е каруцата, в която беше огледалото. Нали е тя? откъде знаеше? Хайде, хайде! Хайде! Къде е огледалото? Не знаеш, че е ваше. Къде е? Не ви трябва, покрито е с свински лиги. Къде е? Не знам точно. Какво? Сутринта ми дадоха 5 монети за него. 5? Кой? Не знам. Караше количка пълна с буклуци. Сигурно е на пазара за антики. Буклуци. Няма да го намерите, Антони. Тук е пълно с вектори. Най-добре се разделете. Да, Жалко, че нямате време за романтика. Буклуци, буклуци. Проблемът ти е, че през целият ти живот не ти се е налагало да работиш. Какво разбираш ти от кралски страдания? В твоя свят си бил нещо като чистач. Какво лошо има? Не е срамно да бъдеш чистач. Пък и преди бях богат, за твое сведение. Ти? Богат? Да, имах процъфтяващ бизнес и печелех по 55 000 на година, когато бях на 21. Нека позная. Изгубил си всичко. Не, просто надцених се. Вложих всичко в нещо, което не стана. Какво? Надуваеми замъци. Имахме Робин и Лейди Мериан, клоунът и замъкът на духовете. Каубоят и индианците беше много популярен, както и зигзаг. Мотото ни беше отскок в живота. Стига, Антони! О, не. Не може да бъде. Троловете. Не много привлекателна творба, но изпълнена с живот. Замръзнал гняв. Харесва ли ви? Изобщо. Всъщност търси огледало. Високо колкото мен, черно. Мисля, че помня подобно нещо. Тук е. сигурен ли си, че ще намерим огледалото тук? Да се върнем в града. Помниш ли как Снежанка изяла отровната ябълка и всички решили, че е мъртва? 7-те джуджета я донесли тук, сложили я в стъклен ковчег с надеждата, че някой ще я съживи. В този град? На ето този хълм. Бабата на принца. Мили Боже, виж,
Това ли е истинският ковчег? Не знам защо, но се чувствам много добре. Не се съмнявам. Тук всички се чувстват добре. Извинете. Ето го, това е. Тихо! Не привличай внимание. Виж това. 10-15 жълтици. Цената е ниска. Никой не знае какво е. Не го пускай, глупако. Всички ще видят. Какво мислите? За това не бих си губил времето. Буклук. Не става за нищо. Отначало реших, че е репродукция от епохата на Голия цар. Но май е по-старо. Много по-старо. Може би дори ранна пепеляшка. И е много специално. Добре. Снежанка лежала тук с години и всички мислили, че е мъртва. Затвори очи. Задръж си дъха, така че гърдите ти едва да мърдат. Точно така. Идвали много красиви момъци с надеждата да я събудят. Но никой от тях не бил достоен за нея. Нали ме разбираш? Но един ден дошъл наистина прекрасен принц. Поспрял се и си помислил: какво прелестно момиче, каква красавица. Но тя била скована, студена, неспособна да отговори на неговата топлота. Тогава той осъзнал, че единственият начин да стопи тази ледена кралица е като върне живота в меките й и нежни устни. С целувка. Ей! Стига сте се мотали? Намерих огледалото. Хайде! Беше тук. Ей! Огледалото, което беше тук. Къде е? Вълшебното огледало. Каква находка! Всички много се вълнуваме. Ето там е. Хайде. Струва 5000. Нямаме толкова. Гледахте трета част на филма «Десетото кралство». Ролите озвучиха артистите Яница Митева, Лиза Шопова, Силви Стоицов, Здравко Методиев, Димитър Иванчев. Преводач Захари Генчев. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.